Старт. Добро начало, внимателно подхождане на първите няколко завоя, да усетят сцеплението. Леко по лека виждаме темпото вече се вдига. Отново казвам за публиката, в Формула 1, както при истинските формули, задвижването е само задно. Тук се изисква доста умения, за да може да държиш този модел на писта. Те са изключително бързи, което ги прави и лесни за поднасяне. Виждаме чисто каране към момента от всички състезатели. Дистанцията съвсем бавно се увеличава. Боян стана